54-годишна жена почина след като беше блъсната от бус в село Басарбово. Инцидентът стана тази сутрин по централната улица на населеното място. Сигнал за инцидента е бил подарен в 7 часа и 30 минути тази сутрин. По първоначална информация микробусът се е спускал към центъра на селото. Жената е вървяла по уличното платно, подхлъзнала се и паднала. По думите на водача на буса той не е могъл да отреагира, последвал удар, който се е оказал фатален. Към мястото на инцидента са били изпратени екипи на полицията и спешна помощ. Медиците констатирали смъртта на жената, след което тялото е било транспортирано в отделението по съдебна медицина. Съседи разказаха, че не са видели случилото се и допълниха, че младият шофьор е бил изключително притеснен и веднага се опитал да помогне на жената. Взех да се обажа на бърза помощ, викам какво е станало. Ударих, вика жена направо, падна вика върху в буса. И аз излязох и видях, че има бус, обади се на бърза помощ, изчакахме бърза помощ да я вземе. Взеха я и това, нищо повече не видях, нищо. Не съм виждала такива чак, такива инциденти, ама малко по-силно карат наистина шофьорите и чак не се съобразяват, ама този път аз не чух някакъв голям удар, нещо. По принцип някой закъсва, буксува, помисли, че е закъсала колата някаква и излязох да видя, може би някой път закъсва и вика, може ли чаша вода, може ли нещо за колата да налей вода. Помисли, че е закъсал, затова излязох, иначе не. Според кмета на Басарбово Николай Колев, още от сутринта пътищата в селото са били опесъчени. Правим всичко възможно, което е по силите ни. Мисля, че се справяме добре. Имаме проблеми с това, с опесъчаването в последствие на главния път. Но това все пак е при обилни снеговалежи, когато е бедствено положението в цялата община. Така че мисля, че в рамките на приличното се справяме добре. Направената проба за алкохол на водача е била отрицателна. Причините за инцидента се изясняват.